Здравейте на всички, аз съм вашия любимец от Max Out България Мартин и днес ще ви представя аниме ревюто на Шики, което в превод означава Demonic Corpses или демонични тела. Това е село Сатоба, Япония. Анимето се развива в това село, което е 22 епизода и ови. В него се нанасят нашите главни семейства Юки и Киришки. Това е Нацуно Юки. Той е един от двамата главни протагонисти в сериите и е 15 годишно момче, което живее и учи в село Сотоба. Поначало той е живял в града, но родителите са му решили, че е добра идея да се махнат от града и да отидат в село Сотоба, защото смятат, че там ще е по-безопасно от града. Той здраво учи, за да може да отиде в колеж и иска да се мани колкото може по-бързо от селото, защото изобщо не му харесва в селото. Това е Мегуми Шимизу. Тя е също 15 годишно момиче, което учи в същото училище като Нацуно. Тя го хареса много, но е само едностранно. И тя също като Нацуно желая да излезе от селото и да отиде в бляскавия и голям град. Интересно тук е какво вижда тя преди да избяга от града. По-късно ще споменем защо тя всъщност се опитва да избяга от... Това е Тошио Оозаки и е втория протагонист в сериите. Той е шефа на единствената болница за Сатоба и се е върнал в Сатоба, след като е разбрал, че баща му е починал и се е наложил да поеме бизнеса, да бъде лекар. Както вижда, той е барас, смокър, лекар. За да не се наложи да го викат доктор Оозаки, както са викали баща му, са му дали никнейм Лака Сенсей или младият доктор и така го наричат всички жители и колеги. Сунако Киришки е главният антагонист в анимето. Тя е 13 годишно момиче, което живее заедно с нейното семейство Киришки в Канемаса. Това е един огромен замък. Тя също твърди, че има болест, която й пречи да излиза през деня и затова излиза само през нощта заедно с майка. Сейшин Морой е локалният свещеник в Сотоба, още наречен младия свещеник, като неговия приятел Тошио Оозаки. Той е човек, който е написал също и 7 новели. Неговите работи се наричат Шики, Corpse Demon, както споменах по-рано, и е на 32 години. И с това завършваме представянето на главните герои и на един допълнителен, поради причини.